Еми в един момент ще трябва наобратно да се размотаеш. Защото сигурно става все по-трудно, виж как го усукала. Тук доста стабилно вече усукала ремъка и след малко ще се размотае. Ето сега почва. Наобратно трябва мило да се върти. Добре. Айде, стига там. Как се въртиш наобратно? Добре, сега ще спася.